Днес заповядайте. Благодаря. За мен е чест първо да присъствам на един такъв празник. Благодаря много на организаторите. Аз също съм родител и съм баща и се чувствам горд, че този ден съществува и че по този начин организиран все пак добива някаква стойност. И все пак, защото сме до тая прекрасна скулптура на господин Чакънов, нека да почетем Славейкови с това прекрасно стихотворение на Пенчо Славейков. Баща ми в мен. Погребаха го там, де мъртвите погребват. Там, дето всякой гроб е знак на мъртвина. Железни обръчи огради, де обсебват надгробни камъни все смъртви имена. След земния живот в земята той почива. Не той. Почива му там тлен и прах един. Че живия му дух и мисълта му жива живеят в мен и те, в мен, неговия син. Не само в онова, което аз и правя, не само в думите, не само в мисълта. Пред погледа ми той се винаги възправя с усмивка бодреща и тиха на уста. И сещам в моята аз неговата воля и неговата мощ във всякой мой удар. И чувам: победи световната неволя и набеди бъди в живота господар. Какъвто бях бъди, и с Божий меч в душата, на висша истина глашатай и пророк, издигнеш ли ръка, дигни я в злоба свята, изпълнен от любов и в любовта жесток. Достоен ти бъди за мен. О, аз достоен ще бъда и съм бил за своя си баща. И словото у мен било е зов все боен, в световни суети не зов на суета. При Твоето слово аз и своето прибавих. Дела приумножих при Твоите дела. И съд на бъднето да чакам се изправих с Теб, две со подвизи овенчани чела. С възторг на истина в душата просветлена, към нея само аз в живота се стремих, като тополата на възбух извисена пред слънцето, пред Теб връшец тревождан тих. И чувствувам с крило как Божий дъх ме гали. И чувствувам, че Ти доволен си от мен, че на живота аз свещените скрижали понесох, не да ги захвърля пак смутен. Душата ми с завет Ти за живот огрея и в път благослови со бащин благослов. И както в мене Ти, и аз в Теб живея, за подвига свещен на земната любов. Благодаря Ви.